предизвикателства. Имаме си приготвени в тетрадката. Нека скажем. Така. Нека видим. Да. Написала съм ги много малки. Значи, Даная. Първото предизвикателство е към теб. Изяж останалите орехи за 10 секунди. 3, 2, 1, старт. 1, 2, 4. Извинете, спря лампата. 20. Добре, изяде ги. Това са стърготини, ако не виждате. Стърготинки са това. Това не са орехи. Ето, мисля, че не виждате хубаво на клипа. Затова. Даже настъпах един без диска. Добре, държи. Не настъпах кубета, която Яни си купи. Така, второто е за Яни. Яни, иди до първият етаж и се върни за 20 секунди. 3, 2, 1, старт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Извинете хора, но май се виждам малко тъмно, защото камерата ми не е много качествена, пък и долу е малко тъмно, защото някои лампи са спрели. Той сега е на втория, той сега се качва. Да не, колко време се мина? Минаха ли 20-те? Добре, вече минаха. Яни минаха. Няма нищо. Едно предизвикателство. Значи за сега Даная има една точка, ти имаш 0 точки, но сега можеш да изравниш. Така. Даная и ти трябва сега да идеш. И хора, чакай, извинете, че се вижда така гадно, както сега виждате, но не се вижда хубаво, но камерата ми е такава. Добре, 3, 2, 1, старт. 1. Стоп. Даная. 1, 2, 3. Чакай, стоп. 4, 5. Добре, за 5 секунди точно. Брои се. Хубаво ги е завързал. Сега, Даная, твоето предизвикателство също. Не казахме какво е предизвикателство. Извинете. Предизвикателството е за 5 секунди. Да. 5 секунди. За 5 секунди да си вържат връзките. Така, сега е Даная. Старт! 4. Добре. 2 на 1 са за сега. Нека запишем. Чакай, че химикала ми. Но... не. 2 на 1 за сега. Добре. Даная, чакай, кой е наред сега? Аз. Яни. Яни, трябва да си се обуеш обувката и да си я обуеш за 5 секунди. Аз не мога. Това е предизвикателство. Много гадно, нали? Не искам да ме гледат чорапите. Хора, извинявайте, Яни не е свикнал и може да говори някои такива неща. Не искам да ви гледат чорапите или нещо подобно в клиповете, но това ще се оправи. Много съжалявам, не говорете. Не обръщайте много такова внимание. Това не са толкова важни неща, но добре. Данайка ще го направи. Така. 4, 5. Обуя. И сега това, хора, това беше клипът от нас. Елате, хора.